Аз считам, че към този въпрос трябва да се подходи от няколко гледни точки. Погледнато в исторически план, Балканите винаги са били един неспокоен район. Кръстопътното му географско положение е довело до една етническа и религиозна пъстрота, която често е водела до противопоставяне и сблъсъци. Особено тежки са били те в периода на войните – Балкански, Първа и Втора световна, когато много остро е стоял въпросът за разпределяне на османското наследство и очертаването на границите. Действал е не принципът на справедливостта и отчитане на етническите реалности, а този на силата и на моментната конюнктура. След 1945 г. в условията на двуполюсния свят Балканите са един от центровете на блоковото военно-политическо противопоставяне и през района преминава една от граничните линии на Студената война. След 1989 година разпада на Югославия доведе до няколко кървави военни конфликта с много човешки жертви и материални щети. Днес положението е много по-стабилно и спокойно. За първи път в своето историческо развитие всички държави на Балканите външно-политически гледат в една и съща посока и имат сходна ориентация – интеграция в Европейския съюз и НАТО, като изключим разбираемото нежелание на Сърбия да членува в Североатлантическия алианс, въпреки че поддържа сътрудничество с него. В последните 2 десетилетия Румъния, България и Хърватия станаха пълноправни членове на Европейския съюз. Черна гора и Сърбия водят преговори. Предстои определянето на дата за начало на разговорите с Република Северна Македония и Албания. Албания, Хърватия, Черна гора и Република Северна Македония влезоха в НАТО. Подобна еднаква ориентация означава и някакъв вид сходност на контактите, което е добър знак за стабилността в района. Разбира се, с това не искам да кажа, че тук на Балканите не съществуват проблеми. Като цяло районът не стои добре в икономически и социален план. Високи са нивата на корупция и организирана престъпност. Всичко това означава още много работа, за да се достигнат стандартите на Европейския съюз в тази сфера. Има и горещи точки. Например, цялостното състояние на Босна и Херцеговина, нерешените проблеми между Прищина и Белград, необходимостта Република Северна Македония да изпълни до край заложените договорни отношения с България и Гърция, както и проблемите между Атина и Анкара. В междудържавните отношения, обаче като цяло, можем да отчетем една положителна тенденция. Русия като световна военно-политическа сила има своите интереси в много райони, включително и Балканите. След края на Студената война и разпада на Съветския съюз, Москва загуби огромна част от своето присъствие в района и влиянието си в него. Дори да не говорим за дестабилизация, като цяло политиката на Москва има полза от противопоставяне, замразени конфликти и нерешени проблеми на Балканите, тъй като нейният глас може да се чува именно в такива ситуации. Има и една характерна особеност. Руската икономика не е равностойна на нейния военно-политически потенциал и освен доставяне на енергийни ресурси, тя не може да си осигури икономическо влияние. Например, дори при много близките си отношения с Москва, Сърбия търгува в пъти повече с Европейския съюз, отколкото с Русия. Най-общо казано, за Русия е неприятна цялостната ориентация на държавите в района към европейска и евроатлантическа интеграция, защото тази тенденция е в противовес на нейните външно-политически цели за засилване влиянието и на Балканите. Негативните реакции на Москва по отношение на членството на Черна гора и Република Северна Македония в НАТО също е доказателство в тази посока. Може да се каже, че на Балканите Русия има реално влияние, освен в Сърбия и в населените със сърби райони, в някои други държави, като например Република Сръбска в Босна и Херцеговина или сръбското население в Черна гора. Превратностите на историческото развитие са довели до там албанци да живеят в няколко държави в района. Освен в Албания и Косово, още и в Република Северна Македония, Сърбия, Черна гора, Гърция. В конкретния случай искам да се огранича с отношенията на официална София с Тирана и Прищина. Искам да направя едно уточнение. В периода 1998-2006 година бях български посланик в Албания. От 2010 до 2014 изпълнявах същите функции и в Косово. В този смисъл съм достатъчно добре запознат с отношенията на тези две балкански държави.
Не бих казал, че тези отношения са в застой. Просто те не са достатъчно активни или поне не са толкова интензивни, колкото на мен би ми се искало. В тази насока съм работил през цялото си време на посланическите мисии. Отношенията между България и Албания са рамкирани от договора за приятелство и сътрудничество, подписан през далечната вече 1993 година от тогавашните президенти Жельо Желев и Сали Бериша. Много важен за тези отношения е факта, че двете държави нямат отворени или нерешими проблеми между себе си, а и двата народа имат добронамерени чувства на взаимни симпатии. Политическият диалог, включително и на най-високи равнища, се реализира успешно. И все пак трябва да се каже, че съществува потенциал за по-тясно сътрудничество в редица сфери. И политическата, и търговско-икономическата, и образователната, и културната. Има резерви, които могат да се използват. Така, например, още през 2005 година българското правителство взе решение за откриване на културно-информационен център в Тирана, но това не се е случило и до днес. А наличието на такива центрове в двете столици биха дали съществен принос за по-доброто взаимно познаване и сътрудничество. Всъщност, единственият дискусионен проблем през годините бе въпросът за наличие на българско малцинство в Албания. Този казус бе решен с промяна на законодателството през 2017 година и това бе, освен отчитане на реалността, също и жест на добра воля от страна на албанската политическа класа и съответните държавни институции. Това население може да се превърне в истински мост на по-активно сътрудничество между двете страни. България бе сред първите страни, признали независимата косовска държава още през март 2008 година съвместно с Унгария и Хърватия. Във взаимните отношения с най-младия държавно-политически субект на Балканите също са характерни както взаимната добронамереност и симпатии, така и отсъствието на сериозни проблеми. Трябва да се подчертае, че договорно-правната база на контактите и връзките все още се изгражда и нейното оформяне ще допринесе несъмнено за активизирането им. По моя преценка и тук може да се заложи като средносрочна перспектива подписването на договор за приятелство и сътрудничество, както и оказването на помощ по пътя към интеграционните процеси. Резерви има и в сферите на търговско-икономическото и културното сътрудничество. Несъмнено ще възникне и въпроса за официализирането на статут на българско национално малцинство сред така наречената горанска общност. Развитието и активизирането на отношенията с Албания и Косово съвсем не означава отсъствието на контакти с албанските общности в другите страни в региона, особено на ниво търговско-икономически структури, партийни структури и местна власт. Те ще се реализират в рамките на отношенията на България с съответните държави. За да се отговори на този въпрос, първо трябва да се уточни какво означава източно влияние, за кои държави или явления става дума. Нееднократно анализатори са отбелязвали, че забавянето на интеграцията на държавите в района на Западните Балкани в европейските и евроатлантически структури създава вакуум, от който могат да се възползват други, като обикновено се посочват Русия, Китай и Турция. Вече стана дума за позициите на Русия на Балканите. Трябва да се отбележи, че Москва няма никакво политическо и икономическо влияние в Тирана и Прищина. И Албания, и Косово водят външна политика в пълен унисон с тази на Европейския съюз и САЩ, и Русия не е в състояние да промени приоритетите им. Китай има известно влияние, но то засяга главно търговско-икономическата сфера на отношенията с Албания, докато Пекин, както и Москва, дори не са признали Косово и едва ли ще направят в близко бъдеще това. Всичко това показва, че и Русия и Китай не засягат геостратегическата ориентация на Тирана и Прищина. Що се отнася до Турция, тя несъмнено има своето влияние и в Албания и в Косово, но с оглед на членството и в НАТО и водения от години преговорен процес с Европейския съюз, въпреки сложностите в този процес, не бива да се окачествява като геополитическа заплаха. Въпреки всичко, в Брюксел са крайно внимателни спрямо присъствието и влиянието на Турция в района на Балканите. И понеже става дума за влияние от изтока, а и Албания и Косово са държави с преимущество на мюсюлманско население, нека не забравяме потенциалната заплаха от разпространение на ислямски фундаментализъм. Наистина държавите от арабския свят имат подобно влияние, но и Тирана и Прищина показаха по време на войната в Близкия изток с ислямска държава, че са готови да вземат всички необходими мерки, за да не допускат радикализъм и тероризъм.
Заплахата обаче потенциално съществува и властите трябва да бъдат особено внимателни в това отношение. Вижте, както е казано в старата мъдрост, глас народен, глас Божий. От 2010 година насам националистическото движение Ведвендосие непрекъснато подобрява резултатите си на парламентарни избори, за да стигне до много убедителна победа на 14 февруари тази година. Все още нямаме окончателните официални резултати, но очевидно Албин Курти ще бъде много близо до самостоятелно мнозинство и ще са му необходими много малко допълнителни депутати. Така че няма да има проблем за изборът на ръководство на парламента и за гласуване на правителство под неговото ръководство. Известен казус може да се получи с избора на нов президент, но вероятно и това ще се случи, макар и с повече усилия. Оттам нататък всичко ще зависи от политиката на новото правителство. Той е декларирал приоритет на икономическото развитие със създаване на нови работни места, правосъдната система, върховенството на закона и борбата с корупцията. И дано това да се случи. Аз обаче имам други опасения, във външно-политически смисъл. Ако Курти продължава да настоява, че диалогът не му е основен приоритет или побърза да въведе предишния принцип на пълна реципрочност, разговорите с Белград ще навлязат в нов период на застой, който няма да се хареса нито в Брюксел, нито в Вашингтон. Да не забравяме, че при предишното му кратко управление Курти падна от власт основно поради влошените отношения с тези две световни политически столици. Друг рисков момент би била идеята за евентуално обединение с Албания. Това би се посрещнало много остро от всички държави в региона, а от Тирана идват негативни сигнали, като например от президента Илир Мета и министъра на диаспората Пандали Майко. Така че се надявам подобни идеи за диалога и националното обединение да са били просто елемент от предизборната агитация. Всичко друго би било негативно по отношение стабилността и мира в района. Благодаря ви.